2200 подкаст, епизод 214. Ако ни гледате в YouTube, под това видео ще намерите линк към всички аудиоплатформи, на които можете и да ни слушате. Ако харесате това, което правим, най-добрият начин колега да ни подкрепят е в платформата Patreon, защото по този начин ни осигуряват независимост, спокойствие и най-вече усещаме, че хората ги е грижа за това, което правим. Така. И ние имаме една платформа за подкрепа, която е uh, Patreon. Защото... Да не се разпростираме навсякъде, пък всички наши членове на Patreon, влизат в една а, много готина група, в която си обсъждаме неща, споделяме си линкове, и също времено хората, които са вътре в групата, гледат епизодите на живо и задават въпроси. Да, много и ако. Аз не стана аз много... ли са въпроси, хората? Има въпроси. Аз много се вълнувам, защото днес на гости ни е една страхотна актриса, която стана мой приятел покрай филма Изкуство да Падаш, който между другото е вече в кината, най-вероятно в най-близкото кино до вас, в който иград да сте, може да го гледате. А, Александра Сърчеджиева, Алекс, ние на гости днес ще си поговорим за много неща, очакваме всеки един момент, защото тя е изключителна личност и мисля, че ви е много интересно да, да я видите и в среда на подкаст. Точно много е готина. Mm -hmm. Нещо имаме ли още да казваме? Може да кажем да каквото си искаме. Ако кажем? искаш, можем да препоръчаме на хората нещо свързано с Метавърс. Да ги хвърлим в метавърса. Директно, а... както си в подкаста, влизаш в метавърса и си намираш работа. И си намираш работа. Коя е платформата? Платформата IspoLink. Това е една страхотна платформа, блокчейн платформа, разработена от двама брати с тек бекграунд. В нея това, което се случва е на базата на изкуствен интелект, който свързва бизнесите и хората, които търсят работа в IT, блокчейн, финтех и стартъп компании. А, талантите, основните девове се свързват с бизнесите и бизнесите с тях. Всичко се случва виртуални офиси, геймифицирана ATS платформа. Ние дори даваме ISP токени, ама ще ви каже да, за ще това. Да, но за чувам да казваш думата девове. И как се уча. Но как стават нещата? Ти спомена на изкуствен интелект вътре в самата платформа Платформа. Имате а, матчменки на основата на изкуствен интелект, където автоматично а, този изкуствен интелект свързва най-добрите делове да. и таланти с най-подходящите компании. Как ти много добре каза, че е геймифицирана платформата, което означава, че вътре в метавърса може, може компанията да създаде офис, да, да прави семинари, а, хакатони, Тимбилдинзи дори що не, защото сега в момента нали, тя, ако трябва да почват симбионизирате яко и а, може да се забавлявате. Ако не може да отидете някъде физически на някое място, метавърса е ваше, вашето място. А, ти каза, че е геймифицирана платформата, което е важно да кажем, че вътре може да печелите този ISP токен. А, и така а, хората, които се интересуват от вас, могат да видят вашия прогрес. ISP токен също може да вземете как, Орлин? Като цъкнете през нашия линк, всичко е, и... долу в всичко е долу в линковете. И реално в този момент, като цъкнете линк, като се регистрирате в платформата, ще, ще получите 10 долара платформата на ISP токен, което начало. Но ако сте добър в кодането, може чрез код Turn да печелите още токени и мисля, че това е много добре. Добре да тайните на мета Така е, имаме и нови приятели, които много харесваме и днес ще ви разкажем за тях. Това са нашите приятели от Amdaris. Amdaris е международна компания, която предлага иновативни софтуерни услуги. Основана е през 2009 година в Бристал, а нейни офиси има в Молдова, Румъния, Дубай, Украина и в България. През 2022 година Amdaris става една от най-бързо растящите технологични компании в Източна Европа и увеличава броя на своите служители с 94%. Те са вече 819. Това си е доста впечатляващо, колега. Офисът на компанията в София се открива през март 22 само с един служител, а през април 23-та броят има вече близо до 50. Проектите, върху които работят, са в различни сфери, като образование, здравеопазване, автомобилна индустрия и други. Сред най-интересните примери за устойчиви партньорства са тези с Pearson, с които са изградили платформа за обучение, използвана от внимаващи 60 000 ученици годишно. Други проекти са приложения като партньорът Мантесис, използва се за да следи генерираните от тях нива на парникови газове, както и здравната платформа Имис, която е използвана от 70% от общопрактикуващите лекари в Великобритания. Амдарис е много сериозен да компания. Ай, всички неща са много хубави, които кажеш, но както се разбрахме, отношенията към служителите са много важни. Така е. И затова искам да подчертая някои неща. Ето, например, през 2022 година Амдарис подпомага украинските служители и семейства да бъдат релокирани в другите им офиси, М -м. които ти вече спомена. А, инвестира се в платформи за обучение, менторски програми, стажански програми и всеки има а, шанса за кариерно развитие. А, отличен пример за това са и. А, в примерно това са колегите изминени пътя на млад, младши програмисти в Амдарис до висши позиции като технически директори и STO в компанията. Всеки нов член на екипа лично се запознава с CEO-то, като се, се организират и глобални регулярни срещини на тема Ask the CEO. Какво означава това? Когато искаш да питаш CEO-то, най-важното Q&A, си, си, си го питаш, защото така да. всеки става активна част от живота на компанията и разбира се на всеки 6 месеца има така наречените Performance Review, където всеки може да свери часовник къде се намира в компанията. Важно е. Друго е важно отношението към природата. През 2022 година разчистват пострадал район в парк Витуши и засаждат повече от 150 дървета. Те са Вау. подготвили района пострадал от корояд, за да може да се започне с съдението. Тоест подготвят то е, района, района, е пострадал от коровят, те го подготвят, за да може да започне съдене. Виж, е ни Изнася ли важен... са паднали клони, дървета, дънери, така, да. тръни, плевели... Виж, много интересно, е. сега ще го почита, защото е важно. Mm. А, трите стълба на компанията People Planet Profit. всеки нали? може да се... ППП. <laughs> yeah. Като подпланец има предвид, че не е просто загрижа за, за природата, а генерално за средата, в която живеем. Една от мисиите им да развиват млади таланти, като ги подготвят да станат качествени кадри да влезат уверени в IT индустрията. Тази да, година например, завършва е, първата им стажанска програма българския център. Това е супер. През 2023 има за цел да те принесат и към други каузи свързани с образование и развитие на деца таланти. Планират също да се отворят нови офиси в други градове на страната и да развият нови IT хъбове Друго нещо, което отличава компанията е процентът на жените, които изграждат екипите им. 80% от управителите на развойните центрове и голям брой колеги на технически позиции са жени. Дамите ги харесваме много, много дами гледат 2200 mm -hmm. подкаст така че тази компания може би е за вас. Може да се запознаете с тях много лесно, да отидете на кафе в офиса им, който е на страхотна локация в центъра на София, на улица Георги Бенковски 11, пресечката на Дундуков. Супер яко комуникативно място, нетипично за IT компаниите. Освен това, следете за отворени позиции в LinkedIn и DvBG. Защото а... веднага трябва, като се отвори позиция, веднага трябва да се стрелкате. Трябва. Абе вижте какви готини неща ви казвам. Аз просто просто се чуда защо дремете там, ама ако вие все пак искате и да се потопите в нашия суперяк епизод, не сте, да готови, не, не сте готови. Не сте готови още. да, а. се потопите, защото говориме си за възможности да спечелите някакви пари, обаче когато печелите пари, е хубаво така наречения giving back. Да върнете, на да на върнете обратно. и И затова искам много да споделя, много се гордеем, че сме част от инициатива тази година Wings for Life World Run. Това е Wings for Life. Това е една инициатива, която е глобално. Глобално събитие на 7 май се провежда която чрез един ап всички в, в целия свят могат да участват и да бягаме заедно. Бягаме за каузата за всички. 100% от средствата, които се съберат по тази кампания, отиват за проучване в сферата на лечението на гръбначни травми. Знаем, че веднъж прекъснали се гръбначния мозък, на този етап няма шансове това да нещо да се... Нали, толкова е трудно да се... Не е поправимо. Не е поправимо, но да. проучванията в тази посока върват с повисили сили и а, милиони долари са събрани вече от тази кампания. Ние имаме все пак един отбор, който много ще радваме се радваме да се присъедините към него, от която и част на света да сте може да бягаме заедно, но ако искате физически заедно да бягаме, аз и голяма част от нашия отбор 2200 Търнинг Мънки ще бъдем в Борисовата градина. Старта е от, за България старта се пада в 2 часа след обяд. Uh, но ще има още локации. Има още локации из цяла България, където може да бягате из свята, и из целия свят. Пък където си искате, може да бягате общо взето. Е така че това искам да кажа, много е важно. Това е много в, важно. Почвам вече активно да спама отбора в Апа uh, <coughs> и да ги видя на къде са с подготовката. Добре, ако сте вие някъде там и тичате, почивате, работите, или просто искате да видите една страхотна дама, започва нашия епизод с голямата Алекс Рчиджеева. Сега. Мисля, че са готови. Вече са Не, готови. Съм, вече са готови. Хайде. Здравейте! Да. Филка, пускай че ние вече си приказваме. А, да, да. Но винаги можеш да звучаваш детски филми. Ма, ще звучава. А, така ли не филми? знаех? Да, това Живо е много си? яко. Само Супер. да кажа, наживо сме с моята страхотна колежка, приятел, актриса, невероятна Алекс Рчиджеева. Алекс, здрасти. Здравейте! <съща> <съща> говорихме, си, говорихме си за детските филми, които си озвучавала. Разкажи ни, разкажи ни, и е аз не знаех. Да, разкажи ли за това? Ами. Първо искам да ви кажа, момчета, че това е изключително удоволствие, поне за мен, защото някакси това те връща в... Абе, дава ти пълна свобода да правиш страшни глупости и да, да изкараш неподозирани за теб възможности. А, и аз това мога да го правя непрекъснато. Озвучавала съм сам, когато са ме викали... На тази българска много модерна дума кастинг. На кастинг. Да, и след което са пращали а, пробите в а, чужбина. Да. В... Те могат ли да сказват компании? Всичко, всичко може. Да. да. Дали, в Дисни или в Сони. И а, тези хора а, те одобряват лично. М -м -м. Което за мен е така много голямо признание, защото иначе тук всичко е, знаете, шуруба джанащина. го много да. <laughs> е, как да Факт. го нямам? Имаме. Вие нямате роднинска връзка на нали, Нямаме, нямаме. Но, да, Ре. той ми е син. <laughs> имаме. Повече като като брат и сестра, Хайде Така да го кажа. Добре, е, да. хайде. Въпреки че Алекс, като бяхме на снимките на на, да падаш, докато съвсем му се така, творяхме по една да. сцена на малко по-висок глас, тя дойде и ми каза, Семко, сте като баща и син. Викам, <laughs> викам, не. А ние имаме, филм не ние имаме филм в кината. Чакайте сега, нали? Нашия филм за, а, от 21-и е то на кой дата? Сме. Утре. Утре. Да, да събота е. Значи ние вселено. сме. Ми вече сме в кината. Записваме на 21 вече в кината, да. ние сме в кината, вие добре ли сте? Честита ни премиера. Да, честита премиера. А пък аз много искам да поканя всички хора да дойдат да гледат изкуството да падаш, защото колкото и нескромно да звучи, а, аз мисля, че а, заедно с Орлин направихме един много достоен а, филм. Успяхме заедно, макар че той успя, но хайде да кажем заедно. А, заедно, заедно. Да, защото заедно. като му говоря него, колко е добър и той къде не заедно, направихме това. Ами то е така. Така че Добре, са... заедно, Сво? не, няма. А, успяхме няма? да Бобрина. разкажем една много човешка история, без никаква претенция. И всъщност аз много се радвам, че а, успях да преодолея. Огромните си страхове, които е, е, имах е, относно. Е, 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 това тази ми беше интересно, роля. защото ние сме си говорили с тебе. Хората, може би, много хората свързват с позитивното лице, което имаш, медийно, комичното лице като актриса от сатирата. Свързват те предимно с комедийни роли и с много, много позитивна енергия. Тази роля, която ти изиграва в изкуството да падаш, Мария, тя е изключително драматична и много предизвикателно, чисто и технически. Аз съм говорил за това. Сега е малко странно, защото ти си тук, но това е роля, която е изградена от пикове и спадове. Тя е издигане и пропадане. Как, как усети ти това нещо? Как мина през тебе? Много е странно си говорим за нашия филм, а сега сме си само ние, це си го е гледал, филм го е гледал. Не, защото аз че... даже не си спомням дали сме си ги споделили тези неща, М -м -м. А защото като така получих, нали, предложението от теб. Да снимам и всъщност аз, като прочетох целият сценарий, аз много се изплаших. Защото си казах, ама как се играе това? Mm. Как се играе такава жена, нали? То идеята не е като играеш пиян човек, да залиташ и да заваляш, da. а цялата тази лудост, която тази жена носи, то това трябва да е в погледа ти, mm. в а, главата ти и глупости абсурд, отказвам се, наистина. Защото казах Александра, ти не, не можеш да го изиграеш това, това много е трудно. И сега тук да се излагаш пред хората, да станеш заразил, защо? Обаче много се радвам, че успях да се преборя с себе си <съкъл> и с своите страхове. Аз по принцип съм така нерешителен човек, обаче тук бях категорична, че няма да се справя. Никога не ти е личал, че си. Oh, right. Поне в нашия процес аз не съм го усетил това и за секунда. Значи аз фана ли се на хорото? Да. Край. Започвам и бачкам. Въпросът е да събера смелост. Да кажеш, почвам това. Да... да, да почвам, да, почвам yeah. това. Това дали е за мен, не е ли за мен. Обаче този страх, който изпитах тук, никога не съм го изпитвала. И страшно много се радвам всъщност, че го преодолях, защото за мен беше Изключително удоволствие да, да изиграя тази а, жена. Ма такова удоволствие, такъв кеф, колкото и, нали, защото това е сериозна роля. А... Кое, кое е страшното? Как може да го обясниш някой, кое е страшното в такава роля? Като казваш беше ме страх. Ами, що ти да не говориш почна, само за неуспеха, да, и самото да потъпяне някакъв по начин. Да имитирам някакво поведение. Да. Разбираш ли, а то просто да. Да, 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 дойде в мен, да съм аз този човек. Да. Ясно е, че всичките а, неща, които играем, ние вадим демоните от себе си. Да. А, защото ти плачеш със своите сълзи, смееш се с а, твоя смях, т.е. някъде дълбоко в себе си най-вероятно ти криеш такива неща, за да можеш да ги изкараш. Няма как. Да. Не може да се играе, трябва да се изживее. А, обаче, аз си тръгвах с страхотно облегчение всеки ден от снимки. Беше ми много хубаво, бе, защото тази роля а, ми позволи да разгърна други неща в себе си, които ми доставиха изключително удоволствие. Има ли някаква. Терапевтична стойност. Да. А, о, хубава терапия ми беше картината, като трябваше да разкъсам. Това ми достави Помня, да. такова удоволствие. Ама, наистина ви казвам. Това с цялото това разкъсване и блъскане на та картина ми се отрази страхотно. Както и много ми хареса, защото аз не съм художник. И когато трябваше, че тя пък е художничка, разбираш, тя не стига, че хапчета пие алкохол, не знае на кой свят, тя и рисува. И аз викам, да. аз не мога да рисувам. Както знаете, за съжаление в българското кино ти нямаш достатъчно време, нямаш месеци наред някой да се захване с теб, да те научи. Защото по света а, нашите колеги, която трябва да изиграят художник, а, каратист, а, човек, който кара лодка, нали има едни хора, които те учат поне на базисни неща. Да, мога да хванеш лодката, може да хванеш четката. Ама и има... <съква> да кажем за филма, да. че все пак бърз курс ускорен курс по джудо по изкараха доста голяма част от... 10 дни изкараха да, да. Да, да. Само 10 дни. Да. Да, за 10, 10 дни, 6 за 6 да почнеш да рисуваш, няма да става. За рисуването... Не, наше... аз не мога четката да държа. Бе <рък> мен тия две ръце са ми дадени само за красота. Те не съм за с Да, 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 да. Аз съм и левичар и въобще страшна работа. И му викам, аз не мога да държа четка. Ти добре ли си? Така, аз, аз така... знаеш кое е готиното? Да я видиш как тя измисля как да рисува, докато снимаме. Тоест, тя си <laughs> въобрази начин, по който да й дойде да рисува. Защото самия персонаж е изключително сенситивен. Mm -hmm. И тялото е много важно. Изобщо тя е изразява много през позицията си в пространството. И да видиш как Алекс решава как ще, ще рисува, да ние е... го решихме преди да заснем сцената, тъй mm -hmm. като ми стъпаниха на едно yeah. платно голямо и аз гледам едни бои пред мен и yeah. аз, ще рисувам ли? Те казват да и аз казвам, а, нещо това съм го пропуснала, мисля, че просто ще седя и ще се правя. И викам, човече със сърце. така ще е с искам да, тя моята със сърце рисува. Yeah. Е, това е такъв кеф. Зна... Рисували ли сте с ръце? Ма не като малки. Като малки с, сме рисували си. С, с, с истински не... бои. Да. Рисували ли сте? Не. Хора... Усещането е невероятно. И все едно... Все едно докосваш кадифе. И някакси така се гмуркаш. Защото той допира е много важен принцип много да. в а, живота. И така, аз много искам а, много хора... Аз искам всички хора да гледат изкуството, да падаш. Uh, на премиерата на, на София Филм Фест, всъщност то за мен това си беше премиерата, а, защото абсолютно. аз го гледах за първи път на екран. И беше много, много нервно за мен, защото Алекс го гледа за първи път на екран и Вало Христов го гледа за първи път. И аз микроинфаркти микро получавам, фактически. докато беше и след това като ги видях. понеже съм ги снимал тия хора и, и, съм ги гледал и на монтаж вече толкова много, познавам и микро а, мимиките по някакъв начин на тия големи актьори, които толкова обичам. И знам, че като ги видя след прожекци, тази за секунда ще разбера дали им е харесал. А, и ти, и Ивайл. И просто ви виждам, и ви виждам очите. Кам, а, май стана. Ма как май стана? Имаме страхотен филм, а аз, понеже пък жестоко притеснена, какво е станало, и викам сега и на голям екран, като го видя, и казвам: Господи, а, толкова, как да кажа, силни въздействащи сцени са заснети, пак с хубавата българска дума, One shot, нали? Mm -hmm. Така се казва на български да, разбира се. Ужасно Което е, е предизвикателство за актьора, е. защото знаем, че това означава, че трябва с цялата сцена да си стабилен и да се направиш един дуб, който е много добър. Да. да, това означава, че камерата се пуска, тръгва с актьорите, изиграваш цялата сцена и няма стоп да. и няма нищо. И сега... Той не може да ми вземе от едната сцена близкия, от тук общия, за да ме монтира да изглеждам добре. Нали? Нещо да нали не съм преиграла. Той, той, е. той, такива неща не иска. Той иска. И като седнах в залата, и като кръстосах я така ръцете, и не мръднах. А Uh, и на следващия ден имах мускулна на треска защото явно тук Отново съм сте да. Да. И бях uh, довела едни мои приятели, които uh, ги водя навсякъде, защото са безкомпромисни. Приятели. Да, изключително да. критични. Просто така това за нищо не става: много си зле. И. Жената на Чочо Поп Юрденов каза нещо, което... Мен... се казаха ти това, нищо не става за нашия филм. Не, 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 не напротив, не принцип, не те бяха изключително развълнувани, изключително развълнувани, Яко. даже е, някои от тях плакаха. А жената на Чочо Поп Юрденов ми каза, Александра, от години не съм гледала български филм, който просто да ми се обърне стомаха. Вау. Да. Това е... Голям кеф. А, като става въпрос Аз се гордея, да. че играя в този филм. Няма ти дам думата, разбира се. Да, да, ти, ти си дошла на гости, така че аз се съобразявам. <съпират> нали, казват, голямото клише е, че най-трудно се играе пияни от. Това но е, не. На... Това е една жена, която сега да. може ли да осложим в, в, в биполярната, така, в биполярния спектър. Да, ние никога не го казваме директно, но това е нещо, което. Да, Това горе долу в симптомите е биполярност. Да, и той като ми каже, че тя е с... И викам каква биполярност, алкохол, хапчета, къде се играе? Това като подход. Два въпроса. А, има ли а, подход към различните състояния, твой речен подход? Мисля, два различни образа ли са за тебе, или един вплетен в биполярността? И какви трикове от трубата с актьорските заложби извади за да може да изиграеш тези този един многопластов персонаж? Никакви трикове не съм вадил, защото тук не можеш да изкараш трикове и да кажеш, дай, е тук така да мине номера, а, или дай тук да се измъкна, да се спася. А, тази роля е най-голямото ми предизвикателство до този момент в а, моята кариера в а, киното. И просто, не знам, просто се, се впуснах и казах, махни всички предразсъдици, които имаш в главата ти, махни всички спирачки и просто се отдай на тази лудост, Луд. която носи тази жена и до ден днешен, до ден днешен, реально, колко проекции имаме в България, 5-6 прожекции станаха. Те първо ще го чуваме. Много хора идват след uh, прожекцията и казват, това не е uh, Александър Сърчиджива, mm -hmm. която сме виждали. Аз казвам, да, тя е, много, тя е актриса. Това е Мария. Това не е Александра Сърчиджива. Това е Мария, която виждате. И, ние не очаквахме. Не очаквахме Алекс. Нещо, което сме... Алекс е. Ама не е Алекс. Актриса. Е. Ами... Неса, много е трудно да обясниш на хората. Това, това превъплащение, защото особено когато ти си ужасяващо популярна в България като актриса, като лице, като човек. Не, не, така е. Тук колко ужасяващо популярна в България. Е, да. То това малко и е проклятие, защото за, за много актьори те си го правят лесно. Когато играят, много колеги, играят образа с който са познати. А да излезеш от комфорта си зона и да направиш нещо, което е тотално извън всичко, което са виждали от теб особено на ниво, в което вече имаш много успешна кариера. Това е риск от една страна. Аз много ясно, ясно си давах сметка какво правим ние. И беше много важно за мен да стане. Но от друга страна той е много смело, защото хората, вероятно ще има хора, които ще очакват да видят нещо, което познават. А те ще се сблъскат с uh, начин, по който ти играеш и състояние, които според мен не са виждали на камера от теб. Което е много, много сериозно и е много смело. Аз до тук чувам толкова много реакции на на твоя перформанс, друга хубава българска дума на твоето изпълнение в, в филма. И много хора е, говорят за връзката, която имате с Ели, с Елена mm -hmm. Земяркова. Разкажи ми малко как се. Абе, а, а, те просто се случват нещата. Това е необяснимо, защото ние mm -hmm. с нея не се познавахме да, а, лично и а, бяхме заедно на проби. Да. А, и хората просто се усещат. Имаше нещо, да, защото и... много странно. И просто се намират. Такива връзки, те са необясними и те или се случват, или не се случват. Дори да искаш света да обърнеш, ако На не става, сила, не става. Е, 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 е. Да. И тя е, е изключително талантлива. Страхотна е. И прави много сериозна роля. Въобще, всички, които играят в този филм, са много добри. Така е. А, и, и трябва много да се гордеем. С това, което успяхме заедно да направим за 18 дни. Mm -hmm, да. Държа да отбележа. А, значи продуцента каза, да не го казваме. 18... Каза, не казвайте, защото ще помисля, че е нормално така да се работи. Не, не е нормално. Да, да. За 18 дни <сък> да направиш такъв филм, е нещо изключително. А това е благодарение на вас. Вие сте... Ти просто не му си представиш, Алекс, какво прави. Понеже ние пътуваме заедно mm. до снимките с Илия, нашия невероятен колега, шофьор на буста, оператор или е ликта е легенда. Той ни веселеше на отиване на връщане, страхотен човек. Беше на премиерата сега на вечер на... в, е, в Мола, като бяхме. Аз не бях. Ти беше на първата, но че, да, както е. Та, тръгваме ние и сутринта е аз обикновено ти ме познаваш. Аз съм мръчноват <laughs> от преди да почне всичко, защото знам, че предстои. А а е Ада, Ада, идва и е сутрин, което е ужасно, но Алекс е слънчева, Готино, усмихната, идва на снимки, поздравява всички, пие кафе, пуска майтапи, изчезва на грим и се появява преди да снимаме сцената. Аз си казвам някакви неща, тя се отдръпва, пада един тъмен облак на тази жена и вече Алекс няма. И след това идва Мария. И то е само състояние. И аз вече знам, че си говоря с друг човек. Снимаме сцената, има преобличане, прегремиране и така нататък. Пак се появява Александра. Аз пак чувам смях от, от, от гримьорната. Виждам, ели, закачат се, тя идва нещо, ми пусне някой лав, като ме видят. Те бяха много мили, като видят, че съм такъв. Някой идва, емо се закача, тя така беше много готи. След малко пак, тъмен облак, влиза Мария. Изключително впечатляващо за мен и много интересно, защото чувал съм за актьори, които Играят, когато кажем начало. Виждал съм. Виждал съм актьори, които са от началото до края през целият снимачен период. Но тази лекота, с която ти свършваше работния ден или свършваше сцената и отиваме на обяд, и ти оставяш всичко като дреха, и след това пак го обличаш, когато трябва да влезеш в... А, не знам, изключително впечатлящо за мен. Единственият начин, по който мога да си го обясня, е, че ти много... Това е, предполагам, че е несъзнателно, ти ще ми кажеш като актриса, но някакси умееш да изкараш неща от себе си в дадения момент. По, по собствено желание, Тоест, ти имаш много голям контрол на това, какво е вътре в теб и кога да го пуснеш. Има ли нещо такова? Да. Тоест, познаваш се, Това е малко, а, като знам и... си всичко и, и сега ще го, ще го оставя да излезе и после пак ще го прибера. Да, виж, не се бях задмислила на това нещо, обаче така като го казваш, да, познавам се, т.е. надявам се, че се познавам достатъчно добре, Uh, през живота си съм имала възможността така, да наблюдавам uh, много интересни uh, емоции в uh, себе си, които човек трябва да се научи по някакъв начин да контролира, защото нашата професия е, въщ... е свързана с хора. Uh, и то, ти общуваш с много хора. И никой не е длъжен да търпи да. А, негативните ти мисли и настроения по никакъв начин. Хората не си дават сметка, че една усмивка може да ти отвори хиляди врати. М -м. Какво по-хубаво от това сутрин, когато едното ти око е затворено и не можеш да го отвориш и приличаш на Шарпей, <laughs> някой да мине и да ти каже, добро утро и да ти се усмихне. Да, няма не се, ли да се не, усмихне не, не, се, ти? не се очаква, защото си звезда. В разиваши, аз не съм казват, звезда. идва звездата, идва ли кой си. Търкалета. Звезда може да е... А то, не, а знам, а... А то няма. Добър а... Дениро е звезда, аз не съм звезда. А, звездите са далеч. Звездата ходи и пазарува в магазина с всички останали на опашката, М -м. търчи на 50 000 места, взима дете, ходи на представления, отива в провинцията, играе. А, не съм звезда. А, аз мятам, че а, в, по никакъв начин човек не трябва да смесва а, работата с а, личния си живот и с а, ежедневието си. Да. Не разбирам по никакъв начин това, дето някакви. Не, примерно, колеги нещо живеят с някакви герои и образи. <съпи> това е абсолютна идиотщина. Ти очакваш света Мисло, да се си, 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 огъне ти... по теб, по твои... твоето настроение да, днес го... едва ли, което е идиотско много. Ма, да, и ти си си сега, ние сме си тук и си говорим М. нормално, след което аз трябва да отида в театъра да изиграя една роля. Да. Ама не си започна ролята от сега. Ама тук, как ли, ще започнат да? сега глупости? Добре, да, ли, ама тук, тук има много интересно нещо, което ми хрумва. Всичко, което казваш е така. И все пак, Представлението с което ти последната година и колко вече, година и година и половина, и половина да, две обикаляш, и и пълниш толкова много зали и толкова много хора реагират на него, то стъпва като текст, и като а, преживяване върху твоя личен житейски опит. Ама там съм аз. Аз там не играя. Как го как как разделяш? Мен за това много ме беше страх. А, и 10 дена преди премиерата исках да се откажа. И казах на Шошо, който е нали, режисьор на Живо, че бяхме до тук. Това е пълната потия, която правя и няма никакъв смисъл и какво ще занимавам хората с моите глупости. Е, защото аз, ако там, ако на Живо не се беше случило, аз нямам оправдание. Никакво. Какво да кажа? Пиесата е тъпа, ролята не е за мен, ми нещо не се, разбрахме с режисьора. Аз нямам за какво да се скрия. Това съм аз, Александра с а, такава каквато съм, а. такава каквато хората не ме познават, защото аз не веднъж съм казала, че всеки един от нас има различен образ на различните места. Точно така. Аз идвам тук, ма сега съм си... Отиваш примерно в телевизия да даваш интервю, да говориш някакви много мъдри неща и да, много да, е важно да, да, всичко. И ти сядаш, не си седна от как не сядаш и се, слагаш ръцете така, да. нали така. Отиваш в театъра, играеш някакви там роли, обаче, нали, с, пред децата си имаш едно поведение, пред приятелите си имаш друго поведение, пред непознатите трето. И много се радвам, аз наживо не го наричам представление. Аз го наричам преживяване. Защото то е преживяване за мен и за хората, които са дошли а, да чуят моята история. А, много се. Не съм мислила, че ще достигна до толкова много хора. Не съм вярвала, че толкова млади хора ще идват да гледат на живо и то ще идват по няколко пъти. И аз няма да забравя едно момче още на първо-второ представление а, един красавец, млад на 20 години, седи и ме чака пред театъра и плаче и казвам Ама ти на колко си години? Той е на 20. А казвам, защо плачеш? И той ми каза, ами защото Александра а, вие показвате такива чувства и емоции, от които ние имаме огромна нужда, обаче смятаме, че в света, в който живеем, тя ги няма. Да. И когато един човек така открито ти покаже, че, че ги има и вика това така ти въздейства, всеки намира своята история в наживо. М -hmm. а -м защото всеки е минал през различни неща в живота си. Различни загуби, любови, а срещи, раздели. То това е живота. Знаеш колко е странно? Едно от нещата, за които много си говорихме след като преди да започнем снимките с екипа, с Поли и Жоро, с Емо, много си говорихме за тебе и аз някакси през цялото време усещах, без да те познавам добре на този етап, че освен чисто техническата страна на ролята, житейският ти опит е много ключов за това, което ние направихме. И в последствие, защото ти тогава се готвеше да започнеш на живо, в последствие това мое подозрение някакси доби, плътност. Защото видях един човек, който черпи толкова много от себе си в, в една роля, че е готов да отиде по-далече с следващия си проект, вече да няма роля. Вече тотално махаш, вече дори не е черпи от себе си за ролята, вече няма роля. Което е много, много странно, много е, не знам какво е, изповед някакво. Изповед да. Изповед. Променя ли това начина по който, не знам, се виждаш отстрани? Защото това е отново и отново да, Психотерапия, която тече. За да, това е психотерапия. То, това е терапия не само за мен. Аз мятам, че е терапия и за а, зрителите. Да. Аз всеки път, преди да изляза на сцената, изпитвам огромен страх не от това, което ще разкажа, а от това дали тази вечер ще успея да достигна до да. душите на хората, дали ще ги накарам да се замислят, дали ще ги развълнувам. Обаче накрая след финалния си монолог, аз изпитвам смирение. Никога не ми се случва на сцената да изпитам смирение. Давам си сметка, че надали ще ми се случи, нали, а, подобно изживяване. А това е велико, бе, хора. Това е... То е, то е необяснимо. И когато на финала светне салона и видят цялата тази любов, с която ме гледат тези хора. И когато дни наред след всяко през... изживяване на живо, хората не спират да ми пишат писма за това какво ги е докоснало, какво ги е зам... замислило, как са решили да простят. Нали? Ако накараш човек да се замисли за такива важни неща, защото прошката е най-великото нещо. А как, как прощаваме? Как се случва? О, защото не знам е много, как прощаваме. Много това просто идва. Или може душата ти да прости, или не може. Но когато истински простиш, не, ме ми се а, случи такова нещо, което аз говоря и за това. Когато истински простиш, си тръва една Огромна болка, тъга. Говориш гляв за, за баща ти? За душата ти. А да? Да. За него говоря. И това е велико изживяване. И е много хубаво да можем да простим. И да си дадем сметка, че всеки има право да избере пътя, по който ще върви в този живот. Така. И никой от нас няма право да му се сърди. Защото ако този човек този начин е щастлив, ти на какво отгоре имаш право да му сърдиш? Нямаш такова. Да, може би условието, днеска даже си мислих за това и писах някакви неща, условието за прошката обаче първо да знаем истината. Тоест, да може да си кажем истината и да знаем какво се е Това го има Ама, и в филма. не Аз... трябва да оправдаеш човека, за да му простиш. Може просто не, да просто доправда, не, да без не Просто да оправдаеш. Да но наистина да, да знаеш. Тоест, прошка без лъжа, а, без, а, прошка и лъжа не могат да съществуват заедно. Първо трябва да знаеш, какво е станало, какво има вътре в човека, за да видиш какво има и вътре в теб. Те са някакси истината и прошката са много, поне в моя живот до сега. Оп, стана, е, стана, стана, стана разуме, ярко. Слънце. Да, да, става ярко. Това е едно копче, не, има, отдолу е. копче на бюрото Ама и го виж и Ама виждаш, защото ти говориш за истината, за прошката не, бе, и то Нека, свет... нека, нека, служи нека, го, да, служи, да, служи го, служи а, го, да. служи а, го. Служи да. го, ние си говорим и продължаваме. Виж, това са някакви много хубави неща, защото истина, прошка и той изгрява. Изгрява слънцето. Еми, свързани са. това, смирение, за което говориш, от това, да. че се разговаш, ли Защото много често да. се казва, че ти в момента, който покажеш всичко, което имаш, и не криеш нищо, това е най-силната броня, защото няма какво повече. С какво ще ме засегнеш повече от това, да. като аз всичко ти дадох вече, всичко си показах. Това е моята голота, която. А, ами... Ето ме, аз съм. Това съм цялата аз. Какво може да ми направиш вече? Най-вероятно това идва. Да. Най-вероятно това идва. Аз. А... През така. През някакви така. неща минах в а... живота си до тук, които. ме научиха на на смирение в живота, но смирението, което изпитвам на сцената, е наистина ви казвам за първи път. Човек трябва да бъде смирен. А, човек не трябва да бъде алчен. Човек трябва да знае, че няма нищо на всяка цена. Освен ако, не знам, не се бориш да спасиш човешки живот. Човек трябва да знае едно, че ковчег с джубове няма. Хм, това е много силно. Да. Това е самата истина. И колкото и да имаш тук, нищо не взимаш там, където отиваш. Цялата тая алчност, целият то материален свят, това е нещо, което ме ме ужасява. То ме плаши. То не ми харесва. Нещата, които се случват а, последните 2-3 години, те са ужасни. Аз не съм си представила, че в 21 век ще живее във война. Имам чувство, че целият свят е заложник на петима души някъде там, mm. те управляват някакви големи държави и ние сме заложници на тези хора, mm. които си правят каквото си искат и преразпределят един свят. Е като го преразпределиш този свят, по-хубаво ли ще стане? Е като завземеш м повече територии, къде ще ги занесеш тия територии? Абсолютно. Глупости са това, аз не знам. Това зависи какво зависи от нас според тебе? Ние какво може да в нашия си кръг всеки от нас може да направи нещо вероятно. Някой като теб достигат до повече хора, други до по-малко, но какво зависи от нас? Да си дадем сметка, че ако успеем, всички си дадем сметка, че злото не води до нищо, а носи само разруха след себе си. Може би бихме могли да оправим нещата. Не могат да умират хора в 21 век. Мислиш ли, че има такова нещо като зло? Аз напоследък доста съм да? скептичен, защото виждам разни смисъл към това, което чувам. Има такъв един релативизъм, който обикаля. Има хора, които казват, няма категории добро и зло на този свят. Всичко е субективно, според преценка. Там всеки сам си преценя тия истории. Мислиш, че има категории добро и зло? Защото аз не знам дали съм... Може пък да не съм прав. Аз мисля, че ги има. И някакси без тях сме много загубени, ако не може да кажем, окей, не е, не е субективно. Има обективно зло и обективно добро. Еми, не може да ги няма сега, в смисъл, какво да кажем, то че това, което се, да се случва, а, нали, някакви, смисъл, то не бяха вируси, то не бяха войни, някакви оръжия пътуват напред-назад и света, някакви хора, ние дори сигурно въобще не си даваме сметка за какво става въпрос, да. нали, в световен мащаб и какво би могло да се случи да не дава Господ, то, ами, аз оен ден си към Божия да не ви да вървим към трета световна. Вие мислили ли сте си го това? Мисли но си но мислите си го самото си го. Еми, значи това, което се случва, не е хубаво. Щом ние си мислим такива неща, това е лошо. И то е видимо лошо. И очевидно, между другото, хората, последните години живеят страх. Не последните една година, а последните. 3-4-5 години живеят в един страх, което е най-пагално от нещо. Ако живееш живее страх, значи нямаш свободата да правиш нищо. Но ти, ето както тече, забързан този живот. Има и интернет и телефони, компютри, хората <laughs> до такава степен се развиха. Да. И изведнъж влизат ето тук двама души си представи е. Сега и ви казвам на вас двамата: отивате на фронта. М да. Как отивам на фронта? Как отива детето ми, какво става? Отивате! Това е. Да. Това още е по-безумно, защото в момента Путин даже оня ден, мисля, че обяви за чуждестранен, а, чуждестранен агент, един от големите комици в Русия, не си спомням името, един, който пее ни песни за него, има шоу, ваш колега, много готин, аз гледах неща с него, който прави политическа сатира. Да. И сега той е обявен за чуждестранен агент, дошло му е до тука на Путин и човека лека полека вече не е много ясно какво ще се случи с него, ще го съдят. Мене вече всичките ме плашат. И Путин, и Байден, и всичките. Той пък Байден на да мен ми прилича на робот. Ами той е много странно, защото той е толкова възрастен, че не е, човек не може да повярва, че функционира адекватно. Мисля, че толкова много власт е дадена е, на човек, който е толкова странен на момента. Ами, да, е... Има специални фейсбук Facebook и Reddit групи, които се занимават само да му фащат всичките издънки. А, а, така че, е. Да, така че това е... Добре, аз дру... е, си мислех... Е, ли а няма се... тия да говорим за тия... А от българската политика интересуваш се? Коя е тая българската е, коя политика, е? че просто тая, ще колодея в последните тая... години? Аз пък каквото и да кажа... А... Аз пък какво като говоря за политика и после някакви хора ме подхващат и ми пишат умри. Не? Спокойно, нас аз передовно не го пиша в това подкаст. Ако работеше това ще защо казваш на един човек да умре? Кой нормален човек иска някой друг да умре? Ти... Е, какво толкова си казва? Ба какво? Моля ти, сега. Ама всъщност нормално е. Те те следват много хора и понякога като кажеш нещо и ти, ти го вадат от контекста, сигурно, и си създават нещо. Значи аз сега тази българската политика жестоко много ме дразни. Кажи си Не ти личи. И... Ние тук, колко вече години сме през три месеца на избори? Втора, Две ли станаха? Втора, Две години. Втора, да. И сега тия хора, ние през 2 месеца ги избираме, и те си влизат вътре. И си започват то го харесам, то не го харесам. То го харесам, няма да съм то, Няма да си игра с то, не искам то, върни си ми шалчето, и бомбонките. Е баси колко си тъп. <рък> Абе, чакай малко бе, Идват едни хора, гласуват за теб, това значи те ти гласуват доверие за всички вас, които сте от трима души партия до 43 души партия. Така, Ами ще намерите начин да говорите на един общ език, ще си стиснете по някакъв начин ръцете и ще работите в името на тази държава, ако удобно най-накрая. И аз може да не харесвам някой колега в живота си, обаче на сцената ще трябва да го обичам и за мен той да е Ромео. И каквото и да е в живота между нас то на сцената няма как да личи. Нали така? <съща> Защото това е моята работа. Твоята работа каква е? Да намериш начин, заедно с Пешо, Генчо и Атанас, да управлявате тая държава. Какво се държите като ощипани госпожици? Е паси трагедията. Ма ти много хубаво захващаш това да говорим на истинския езика, Но ти сама си видяла, че почти е невъзможно да се говориш на истинския език с комушията ти дори. <сък> Ни защо сме в една такава ситуация, в която нали, вавилонската кула се разруши тотално и продължава да се руши, че ние не можем да си говориме, ако си излезеш от собствения си балон, от собственото откажение, ти вече не знаеш как да комуникираш с човек. И това не е само в политиката, това е на ежедневно ниво. Аз това <сък> политиката <сък> отразява това нещо Защото <сък> ние спряхме да общуваме много отдавна. А, виж какво става, нали, хората какво правят, взимат телефона и всичко е в телефона човече. <сък> <сък> Нямат смелостта да, да те погледнат в и да ти кажа Обичам те. А. Така е? Имаш mm -hmm. младите хората? Така е. Нямат смелостта да ти каже Искаш ли да правим любов? Той ще ти го напише с някакви мутикони, да. малумни, дет, не можеш да разбереш какви, какво означава. Патуладжан и, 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 и така и така. Спе, така така ли? <laughs> мимай, да. Всичко тук? Патуладжан и домат. Може и да, Праскова не дума. Праскова не дума. Добре, да, праскова, да. Добре, че не е. Глупости да кажа страшни глупости. Тук Мъкни. Можеш, Не, не можеш. знаеш каквото искаш. Праскова е по-добре от слива. Еми, няма слива емотикон, за това може би. Ма, ще измислят. Ще измислят. Може да направим земеделски подкаст. И това. Ша... сега кога е Груздобера? Той Кой да е Сента, е Видя ли, че е Аз ти казвам, че е, чекавам, е. Чесента, ти ми викаш, че е сега. А сега, какво е? Рапицата е цъфнала. Да, рапицата е Никой за пет години в този ефир не ме е питал кога е Груздобера. Маткос очакване да кажа. Но ти понеже пътуваш София Бурга, знаеш, <сък> че рапицата е цъфнала. А, толкова красиво направо, като днеска викам Боже, викам на Юлиан Вергов и на Петър точно това викам. Погледнете това е като едно жълто море и така ми се приска да се гмурна и Юлиан жестоко ме поряза и каза чудесно, ще излезеш с 6 кърле жълто. <рълълтанка> и не ми стана много тъпо. <рълтанка> Човек ми... е прагматик. <рълтанка> романтична настройка Путана при кърлежите. Това беше току-що цъфнал рапица, си търси инфуенсър за неангажираща връзка. Ти за Ами да. Е, не си ли виждал инфуенсърите в рапицата? Чакай сега, а те са в лавандулата Но в лавандулата. После ти късно чувстваш ли си инфлуенсър? Какви е глупости ми не знам, инфлуенсър не трябва ли е човек на когото, който да ти даде пример да е направил нещо стойностно в живота си е, да. и да даде пример на другите хора? Какво е това? Някакви хора се снимат с, с, с хиляди неща. Какви сте глупости и ви вика, купи си го и дават награди. Аз за да си малумен. Затова за тебе те питах дали се чувстваш ти е инфлуенсър, не, не, защото ти даваш заради, пример по друг Думата, а да. Не е заради... да. думата не е... Не... Е... Думата не е много... Не е лъскателна в да. да нещо време. Не, аз не време. съм инфлуенсър. И никога няма да бъда. И тук започва песента. Штурците. <laughs> <laughs> <И никога laughs> аз съм просто човек. <laughs> <laughs> а, така че, не. А, Надявам се с това, което правя в а, работата си специално с а, наживо наистина, виждам, че по някакъв начин то дава смисъл на, на хората и а, ги кара да повярват, че човек може да продължи а. напред. Защото аз не веднъж казах, че смисъл винаги има. Той е различен за всеки един от нас. За едни е детето му, да. за други е нова любов, за трети е работата. Но смисъл има. Как се променяше за теб смисъл в последните, да кажем, 10 на години? Имаше ли промени? Еми, тъл промени, аз имам, така имах да. <съсълт> достатъчно сатресения в живота си, но когато. Да речем, а, загубих а, а, Пепа, майка ми, а, бях на 22. Mm. А, на 22, когато останеш абсолютно сам в този живот, и като нямаш гадже, мъж, дете, а, и просто за един ден ти се преобърне живота, и всъщност си изчезне единствения човек, който си имал през целия си mm. живот, и може да си позволиш да се отдадеш на, на всичките си страсти, емоции и демони, които живеят в теб, mm. защото във всеки един от нас има демони. А, обаче и аз си го позволих и си правих каквото си искам със себе си, своите емоции и чувства. А, когато Иван почина, не можах, нямаше как да си го позволя, защото имам дете. Да. И а, някак си влязах в един, а, как да кажа, не знам, може би е ступор, нямам идея как се нарича, а, даже отидох на психиатър, си спомням, защото викам, бас, аз съм емоционален човек, нали? аз работя с емоциите да. си и в, а, работата ми е да ги изразявам и принципно в живота си съм емоционален човек. А, Факт. И не мога да рева. Викам, бе, доктор, аз да не съм нещо изпляскала, легена да, но не трябва нещо там, да ме лекувате ли, откъде да знам какво е там, хапчете ли нещо да пия. И той тогава ми каза, че нали, това е съвсем нормална човешка реакция, ти си в някакъв ступор, знаеш, че имаш дете и просто си, не можеш да си позволиш да ви унееш по начина, по който принципно. То, даже това е спасителен механизъм няма. Това някакъв. са отбутилиращите хора, както се казва в психологията, нали всичко да, и го става нещо вътре в себе си, да. Да. Uh, не знаех, че така се казва, mm. ама го стажва вътре в което uh, по някой път много ми тежи, защото така, um, защото спрях да плача. Това mm -hmm. е толкова странно, както каза ти за човек, който работи с емоциите си, но това само може да ни покаже колко е, колко има кътчета стаи в съзнанието ни, които не познаваме. И като стане нещо mm. такова толкова голямо сътресение, и се изненадваме и си аз не не съм това, що, що се държа по това, що реагирам по този начин. Много е странно. Много е. Аз не знам, ти си много силна, аз не знам как успяваш. какво това, да, да... Мен това, това да дето ми го викат, да, вие сте силна. Има хора да. сриват се. Така, има така, хора така, сриват така. Сриват се. Всеки се срива, бе. Ти също имаш загуби в живота си. Е. Е. Нали? Всеки се срива. Въпрос е да. Значи, въпрос е да, да намериш сили да, да почнеш да се изправяш а, аз съм била на дъното нали, и вече е въпрос как да кажа, дали приятели да ти помогнат, някой да ти подаде ръка. Аз много вярвам, че ние хората трябва да си подаваме ръка. никой така не може да живее сам. Нали? Не веднъж съм го казвала това, че човек с човека живее. И аз вярвам в това нещо. На мен са ми подавали ръка. Ако мога и аз подавам ръка. И ще подавам ръка. А, защото много е лесно хахо хихи да сме на маса и да си говорим тъпоти. Откило, е, приятели, айде аз като съм искаш, да. паднала и не знам на кой свят съм, можеш ли да ме изтърпиш? Можеш ли да ме понесеш? Би ли бил до мен? Така че аз съм си изправила благодарение на приятелите ми. Това ли те ли не е срамно да, да кажеш че се чувстваш зле. Не е срамно да кажеш, че си загубил пътя и посоката. Защото така имаш по-голям шанс да ги намериш отново. Да, но всички искат да играят играта в момента, всички... всеки се опитва. Дори не говоря за колегите, които правим някакви неща, театър, кино и така нататък. В момента, особено сред много млади хора, е модерно ти да си някаква изрезка, която е винаги на макс, винаги работи, винаги е идеална, съвършена, изгладена, перфектна и всички играят играта. Нещо, което мен винаги много ме е вдъхновяло в това покоен съпруг в Иван Ласкин. Освен, че е страхотен актьор, един от най-титаничните български актьори и за за кино, които съм го гледал в Цепенен, той някак си даде пример на нашото поколение, защото когато аз бях студент и преди това и продължавахме и след това да гледаме, някакси Иван отказваше да играе играта. Той е да. човек, който просто каза, не, не, няма нужда да го правя това. И, и това беше и той, и Чочопа Пирданов. Имаше едно такова цяло поколение актьори, които казаха, аз няма ви се правя на маймуна, бе. Така е, аз съм да. човек с достоинство, аз съм актьор. До тук черта. Всичкото друга суетня. И най-интересно, че реакцията в обществото беше, абе, то на къв се прави, той също, това е той, нали, смисъл, просто не играе как Просто и, не, не играе е тя всички други, нали, което се появи в мейното пространство и това, което казваш, нали, изправяме се. Не, да. аз ли... ще отида, обаче сладна. ще бъда себе си в това място. Липса ще да съм кисел днес и ще бъда кисел в студиото. Да. да. Що си поканим, ще то, ме, ме Това е най-трудно -най е да бъдеш себе си. Еми, mm -hmm. да. Без да се притесняваш от това, което си. Обаче ти, ако си в мир и хармония с това, което си, би трябвало да не се притесняваш. Ако знаеш кой, и в крайна сметка, а, истинските хора, твоите приятели, въобще не знам, хората около теб, ще те приемат такъв, какъвто си. А, ние не сме перфектни. Нали? А, аз а, всеки човек а, има и хубави, и лоши страни, а, няма, за съжаление, перфектни хора, дори така да изгледаш от че си Лау, не е така. Глупостин търкалета. За това пък а... не знам, безсложно нещо е живота, а а може си говорим за загубата, понеже аз също, когато съм претърпявал загуби в живота си на близки хора, ти си загубила най-близките си хора, има един момент, който ти подсъзнателно кажеш ама сгубя най-близките си хора, това ме спира да се да се сближавам с други хора, имаш ли го този момент страха от това да бъдеш близка с някой, защото аз съм си го преживявал и затова знам и съм, да. съм го анализирал след като е минало време, че съм го правил. Има някакъв подсъзнателен страх, че може да загубиш всеки един близък и затова малко бягаш от близо с други хора. И мога ли при тебе това нещо, защото е голям шок това да загубиш в рамките на тя. На... Не, не съм. Не съм имала това. Защото този ти казваш, страх. приятелите ме извадиха, което означава, че си пак си потърсила до близките си обкръжения. Аз, а... ако... аз, ако... нямам такива приятели, мен нямаше да ме има. А, наистина. Абсолютно съм сигурна в това. А, аз пожелавам на всеки човек да има приятели, каквито имам аз. Те много ми помагат. М Те ми помагат и затова, аз като станах с сама с това дете, тая моята професия, как се работи, нали? mm. пътуваш, играеш, репетираш, снимаш, то не става, като няма кой да ти помогне, пък аз реално, ако ги няма тях, няма кой да ми помогне. Нямам страх. Аз си мислих наскоро, а, че като бях по-малка, и не знам, може би защото съм израснала само с а, майка ми и си дала сметка, че така ме е било страх от самотата. Mm. Mm -hmm. И може би пък за това така да ми се даде всичко това, не знам. Сам, самотата ме, много ме е страх от нея. Тя ме плаши. А, аз обичам тишината. Mm. Обичам тишината, защото работата ни е свързана с много шум, много хора, много емоции. Не пак, както си казахме в началото, ние работим и с нашите емоции. Mm. И обичам като се прибера и да седя в тишина. Да седна mm. и да ми е тихо. Разбира се, и слушам цялата логорея на София. <сълт> Поздрав за нея. <теб. сълт> <сълт> да, просто нямам шанс. А, и когато тя, тя вика, няма ли да си пуснеш телевизия? И аз си казвам, не искам. Тя ми пусни си нещо така да си шуми. Да свири за фон. Да. Точно това не. А, да, и аз си към, не, не. И тя като си легне, и аз много обичам така да седна и просто да, да ми е тихо. Но тишината е различна от самотата. О, да. Самотата е много, много тъжна тишина, такава една. Много друга. Да. Ти винаги можеш да се мълчиш с някой, което това е най-готовото най нещо. Баща, баща, баща ми, Бог да го прости казваше точно това, на времето казваше, е намери си жена, с която в един момент да би е хубаво и да си мълчите заедно. Да, да, Много е, е, е хубаво защото... да имаш човек, с който можеш просто да мълчиш, без това да те напряга. Не се забелязали, примерно, тръгваш на някъде с кола, пътуваш с някакви хора и настъпи някакво мълчание в клада и започва някакво жестоко напрежение. Сега какво да попитам, То за е. да си похваля? Тя мълчанието. А в това няма а, нищо лошо. Но човек може да се чувства и много самотен сред много хора. Имал ли си такъв момент? Да. Преди години. Ама някакъв период е било просто. М -м. Така имаш чувство, много хора пък. Имаш Като чувство, че стъкло никой между не... вас. Имаме. Никой не те вижда. Да. Никой не те. Не, не те усеща, не можеш, не можеш да споделиш това, което чувстваш, защото някакси се разминават. Mm. Но може би всеки човек има такъв период. Аз се възхищавам на умението ти да си рестартираш етапите, защото Яко, наскоро може, си грима. мислих си за това. Много е интересен твоя път, защото ти имаш големи, точно между mm. другото като Мария, имаш такъв много по-голям план, чисто на, на годините. Ти имаш Пик, дигаш се, так, се случва някакви неща. и пак, и пак, и пак. А бе, то това е и, живота. това е, и е много интересно как намираш сила, защото постоянно и разни жълти вестници пишат глупости, постоянно някакви хора те отписват за нещо, за проекти, за... И, и всеки, всеки, път се хоп, е ти се дигаш пак. И, се, и пак всички много те обичат и чакат. И усещала се. ли си такова нещо? Но е да, усещала страна. съм го. Та странно е. Като си горе, всеки вика, а е, това е нашия човек. Най-лесно е. Като стане си нещо горе. и всеки се дърпа настрани. Да, най-лесно е. Това е все едно, като си на власт, нали? Всички жестоко те харесват и те обичат. И като паднеш от власт, тогава разбираш. Да не си тръгнала към политиката. Не, аз не разбирам от политика. Това е нещо това... много далеч от мен. И ние. Преди, <сък> преди години имах някакво предложение да викате, ела тук да станеш общински съветник. Аз, скам, аз дори не знам какво работи общински съветник. Какво прави. Ходи на заседание. Да, ама той ходи на заседание, ама е, какво това? точно се случва там? Плаща му се за това. И тогава, нали, те викат ме, защото те много те харесват хората. И аз скам, Е, да, аз Ма не искам то... да спрат, да, да спрът те, ме да намразят. Но то не е заради решенията ти за тротуара. Но и <сък> то е заради други неща, които ти правиш. Не, не е <сък> това, да. да те харесват. Не разбирам от политика, политиката е нещо много мръсно, там е много гадно, там е пълно със лъжци, а, а, а трябваше да, трябва да е обратното, ние няма да имаме нито Левски, нито Ботев, с да. съжаление, аз не ги виждам в днешно време, ако ги, ги виждате, само ми кажете да погледна на където трябва. А как се съхранява човек да не стане Мария? Как се съхранява Александра, за да не стане Мария? Ако има една млада Александра, която ни слуша в момента, ама може би е тръгнала по пътя да стане Мария. Това е. Защото много хора. Сега ние си говориме хубави неща тук, но. Има много семейства, като това семейство, което ние да. показахме в филма. И най-вероятно това е. голяма част от. Има да. някакви проблеми такива сериозни в... Да. в семейството. Което е много тъжно. Ето защо. Ето това, това е лошо. М. Това не е хубаво. Как да си говорихме за доброто и лошото. Yeah. Аз много вярвам, че човек трябва да. Не знам. Всичко е в душата. Не знам. Просто любовта спасява. Не говоря любовта между мъж и жена. Mm. Любовта към, към човека. Защото ние всички сме хора. Ние няма значение каква религия изповядваш, на мъж ли си, жена ли си, а, какъв е цвета на кожата ти. Но ние сме човеци. И не трябва да губим човешкото. Загубиш ли го? Загубиш и ти. И ставаш и... Мария. Да, точно така. И това, което винаги, между другото, се чупи най-вероятно, тази, така, значи, с българския сапорт системата. Мисля, ако няма кой в момента, защото всеки залита в някакви такива посоки. разбира се, че всеки залита. Ние сме хора и с да. чувства и емоции. Еми, падаш бе, това деци говорихме. Тръгваш по кривия път и е, нали, някой да те дръпне ти каже, ей, върни се. Всичко ще бъде наред. Дай бе, ще го извървим заедно. Ще ти помогна няма проблем. Но има, има и фейк гурута както във в филм, вашия филм, има гурута, който прави доброто за него в неговите учи доброто да спаси. А, но как разпознаеш пък този, който иска да ти помогне не може Тосто... чисто всеки. Може, всеки по някой си носи път кръста. да не го разпознаеш. Може М -м. да мине време, за да, да разбереш, че този човек ти е помогнал. М -м. Може дори когато те спасяват, и да не знаеш, че да. те спасява и че ти подава ръка. А... Същност, ако си спомнеш, една от заключителните сцени на филма, сега да не издаваме много, че сигурно има хора, които те първо ще го гледат, но едно от големите заключения на Алекс и бащата на Бори, ще mm. кажем за сега, за да не разваляме филма, е, че нещо, което им е причинено на тях, може би не е било за лошо. Yeah. Може, би, може би е за добро в крайна сметка и не искам да издавам, затова говоря така леко кодирано, но ме разбираш, понякога в живота преценяваме на момента нещо, си казвам, някой нали ме нарани направи. И после, като се дръпнеш и виждаш, и си казваш, абе, може да е бил прав. Да, да просто много е на трудно този това. момент, жив... този етап от живота си не си го разбрал. То като си вътре в ситуация, винаги е много трудно да бъдеш обективен. Да. М -м. И, и, друго нещо има, между другото, ти казваш, да, любовта е много важна, съгласен съм отношенията, но аз продължавам да мисля и ти си доказателство за това, че хората сме много по-корави, отколкото си мислим. А, ние да. сме много по-силни отколкото си мислим, ние сме много жилави и, и, и живеем в момента в едно общество, в което всеки е сърдит, а, всеки е засегнат от някой, всеки иска правата му, са много важни. Давай, супер са тия неща, са окей, нали, аз съм правата, суп, за всички права съм, няма проблем. Въпросът е, че нека малко нали, всеки да си каже, аз съм... Корав съм бе мога. точно, защото си давам сметка колко съм кораф, и, и, и работата с теб ме научи на това, защото аз видях една жена, която е много корава, и то, защото знае колко е корава и колко е жива,ва, тя може да бъде лека. Защото знае коя е. И това е много впечатляващо и много хора. Валери Йорданов, който много добре познаш. Валерия е точно същия човек, той не е гостува от два пъти. Валерий знае колко е жив и колко е кораф, и точно затова може да бъде лек. И, не, и няма аз много, да, много да, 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 аз много се възхищавам от такова поведение на хора, които са минали неща знаят кои са, знаят на какво способни и това им позволява да свалят гарда. Другото ме притеснява едни кресливи гласове, които казват аз нещо си да. или ти на мен нещо. И това е, не знам, ние много често говорим за това в подкаста, че твърде много мислим за правата си, твърде малко за отговорността. отговорността. Да, Това зависи от нас. Отговорността. Е, това е Ето виж колко хубава е тази дума. Човек трябва да поема отговорност в този е, живот. Кръст. Не може да бягаш от отговорност. Няма значение мъж, жена, какво си. Дете също. Дете. Всеки има различни отговорности. Това е, ако ние поемахме и имахме смелостта да поемем отговорност за действията си. <съща> може би ще, ще е по-лесно, не знам. Ма не се говори много за това. В момента темата е само кой. Кой кого е обидил? Кой друг е виновен освен Кой друг ня... е виновен за това, че аз не се чувствам окей да. okay в момента? Това е темата публично масово. Ма сам си си виновен, че не се чувстваш добре, защото ако си допуснал, ако е се стигнал до там някой да те обиди, ти си го допуснал. Да. Това е твой проблем. И нямаш право да искаш от другите те да направят така, че ти да се чувстваш добре. Не, ти сам трябва да направиш така, че да се чувстваш добре. Другите хора нямат нищо общо с това. И знаеш, кое е красивото на това, което казваш? Веднъж, открил силата да можеш сам да се почувстваш добре, ти можеш да я приложиш към хора, които имат нужда от това. Защото да. принципът е същия. Тоест, пак стигаме до това, че ако ти се чувстваш комфортно в грешките си, в силата си, в своята жилавост и издържливост, и можеш да свалиш гарда и да повдигнеш някой друг. Така е. Това е много, много трудно. На думи, вероятно, може и клиширано да звучи, много мисля в момента, защото си говорим и, и забелязвам, че хората, на които съм се възхищавал в живота си до сега, имат едно общо качество. Те са препатили много, опознали са се, но това им позволява да бъдат леки, да бъдат перо. Ивайло Христов, който толкова много обичаме и ти, и аз, и всички, които са работили много, с него, защото той, той е. Той е много жив човек, да. който точно защото е такъв, е най-лекия и приятен събеседник. Но когато върши работа, когато преподава, когато прави всички 100 неща, режисира и играе студенти, той, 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 е стомана. Той не се, не се огъва е толкова много години. Да. И това е много впечатляващо. За Бат Емко дори няма да говорим. Там е, той е саморайски меч. Ама ти какъв екип събра направо на За мен да... е много голяма чест. Направо страхотен. И аз знаеш, аз викам, леле, сега той виж какви хора е събрал. Нали, Емо Христов, Ивайло Христов, Валери, Иван, а, и, Иван Бърнев и Канса. Това на него му е на му е дебютен филм. Всичките тези а, мъже, снимали, режисирали ре, и продължават Трима. Трима да режисират, да. продължават да снимат. викам, те сега ще му се хвърлят отгоре, ще почнат да му обясняват как кое се снима, как кое се режисира. И толкова ме впечатли, намаляваш ми пискливото гласче, нали? <съпължи> да, защото стои много близко Изби. до микрофона. Аз, <съплжи> аз имам писклив глас, ми казах още само от начало, аз близо до този микрофон тук. аз съм клаустрофобик, имам нужда от пространство. Ще се събличам. Те те е, по-добре е. за всички. Не, <съплжи> е много сигурно. И... и като видях това, че всъщност това доверие, с което те подходиха към теб и как никой не се набърка в твоята работа. Мен това много ме впечатли и дори го разказах на всичките си приятели, а, mm -hmm. че нямаше никаква намеса, меса. Защото ние много обичаме да даме А, те са професионалисти. те са абсолютни професионалисти. Тук май може пак да се върнем темата yeah. на отговорността. Когато поемеш тази отговорност, че си събрал тези хора, yeah. в смисъл, те нямат друг избор, освен да те уважаваш, защото виждаш, че да, аз се вкарвам в много сериозна ситуация, обаче аз поемам отговорност. Yeah. Пак се връщаме на тази тема. А, Според мен. Това, което. Защото всички бяхме притеснени, нали? Особено, защото, особено приятелите му. Да. Само, нали... Всеки знаеше, че теста ще е много голям, аз. Се... не говорим толкова за актьорски състав, нали? говориме дори за. Зад камерата. Зад камерата. всички. всички да. <laughs> то е то голямо вълнение. <laughs> Въпросът е, че това, което аз забелязах и което и, и Емо много добре ме научи, и Вайло, и Валери, ние много говорихме още преди снимки. Това, което големите професионалисти като вас не обичат е колебливи да. хора. Т.е. човек, който се колебае какво Добър, да направи. Актьора, актьора не, не иска режисьор, който не знае какво да Оператора не търси режисьор, който не знае. Едно от първите неща, които Емо му е научи, е му каза, аз виждам, ти, ти филма го виждаш. Ма не се чуди. Не дей в нито един момент, не ми казвай, дали не е по-добре, кажи ми какво искаш. Аз ще направя, няма невъзможен кадър. Ама искам да видя, че знаеш, кой е кадър. Да. Uh, това, това е много голяма школа. И беше изключително чест. Аз от всички вас научих много, а от начина, по който вие помежду си общувате, също научих много, защото там има толкова много цеци нюанси и така вътрешни закачки, връщания напред, назад, кой с кого е учил, нали, yeah. кой с кого е играл, ти просто гледаш. И, и се кефиш, защото си кажеш, Ам, поверим, ти кажеш, ами не му повярвам, че тия актьори съм ги събрал тук. Да. Това е. И след малко трябва да им кажа какво да правят. <същ> отиваш, пиеш една студена вода, кръстиш се и отиваш при Ивайл Христов да му кажеш. Ама това сега. пък въобще не ти личеше по време на снимките. Тия неща аз никога не съм ги усетил. И много друго е хубаво така се радвам, че сме се събрали да си правим четки един на друг. И сме на живо <свитан> <свитан> в 2200, да, четки един на други, когато сме <свитан> <свак> на живо в нашия Patreon Hub. Нали където... това си имаме, сме си направили подкаст, да си правим Baker. четки, бе. Така, ние сме на живо, за да, Само затворена група от хора. <свак> този <свак> подкаст се финансира от хора, които са абонирани за него. Те е, е, имат месечен абонамент, имат право да гледат на живо, да задават въпроси, само те знаят предварително кой ще дойде на гости. И гледат на живо. Тоест, това са нашите патреони, нашите вътрешни хора, които те, те са продуцентите на подкаста. Верно ли? Да, mm -hmm. което е много готино. Ние сме свободни. Ние рекламираме. Е, е, ще ти кажа какво рекламираме в рекламния блок. Обяви за работа. наши рекламен блок и е компании, които търсят хора, които да работят за тях. Няма кремри, няма вафли, няма. Отказваме такива неща. Да. Но най-готиното са пейтреонците И те са много готини. Тук сега пишат. Поздрав за земеделския подкаст. <по да, Правиме го. <по <Go>. a... И ние трябва да вземем ни пари от, е... е... от еврофондовете, Фонд. да. Иначе ние ако чакаме а с да А може ли вземете... да вземете за рекламно лице на жената, дето с гроздето за виното там тя? Сега така. последно да, ще ти отива това, между да? другото. Това ще е хубаво. Мома с вино. Е, да, с де, мумата? Мумата? Старата мома Стар... с виното. Ама ще мачкаш ли боса грозата? Ще мачкам боса грозата. Да, да. да. прочета от чата, Лили Шопова пише: Искам само да изразя възхищението си към Алекс за човек, който е за мен е пример, една много силна жена и не на последно място невероятен талант. Иха. Това е една млада дама, Алекс Шо, Лили, Лили Шопова, която а, ние познаваме много добре. Тя е също много силна млада дама и сега беше и на проекцията да, на да. на премиерата Кът, Слави Чантов. ето като виж много хубаво. А, да след. Да. каже, айде, аз, айде, че да поспоршим витежния, да. Този да припочат, Да, да, да. Добре. да Невероятна е и както друг път съм казвал, привилегия е да я гледам в, я гледам в ролята на Мария. Въпрос: Кое е най-важното качество и най-ценният урок, който би искала да предаде на дъщеря си? Да бъде честна. Супер. И да казва Uh, истината. Мен така, Пепа ме учеше и аз това ми се се е запечатало. Uh, Александра, винаги казвай истината. Защото лъжата рано или късно се разбира. Да. И 20 години да минат, тя излиза наява. И тогава става много по-страшно. И това е казвам и казва ми на София. Ако ти ми кажеш истината, аз мога да бъда до теб. Ако ме излъжеш, аз няма да бъда до теб. А хората, няма хората Хората винаги смятат. Генерално има едно такова мислене в обществото, че може да скрием определени неща, да минеме метър. Не може. И това става като мускул на памет малко. Ти почваш да живееш така за всичко. Да. А, а, и почваш да манипулираш реалността. Но няма как да минеш метър. Няма как. Няма как. И Ти е можеш сега болезнено. да минеш метър, утре да минеш метър, в един момент няма да минеш метър. Много е... Уе... Между другото Достоевски много пише за това и ни също, че едни от най-големите най проблеми, почти всички проблеми, които имаме в семейството си, в обществото и в политиката, могат да бъдат сведени до желанието на някой да изложи някой в някакъв момент. Да, почти всичко може да бъде сведено до това. И е много така интересно. Тук имаше един интересен въпрос, който ще перефразирам на Павел. Има ли, той пита специално, телевизионен формат, в който съжаляваш, че си участвал или не си се кефила достатъчно или ти е било... Като работа, така да го преферзирам. Не. Не. Okay, няма си аз си харесвам всичките неща, в които съм участвала. Не се срамувам от нищо. Вероятно, визирате реалититата и тия неща. Не, не, аз нямам проблем. За реалити форматите, защото аз а там си бях а, свободен електрон, имах право да. А, коментирам. Вие с Ники Кънчев направо бяхте по-интересни понякога от самия формат пък аз да ти кажа. Ме, аз Такова е... яко долу бяхте с него. мен ми беше много приятно там. Наистина, хора... разделиха стана по-готино. Аз а, пък съм. Нали, а... имаше в момент и водеше. Да, си да, водих да епизодите, които всички мислиха, че са на записа, те бяха на живо да. всяка вече. Аз искам да кажа на всички нещо: всички колеги-актьори, които виждате, които правят, театър, кино, телевизия, водене. Това са актьори. Т.е. те влизат в определен проект, в определен персонаж, създават нещо, от което те са част. И, и аз не познавам нито един колега, който каквото и да е правил, да каже е, това беше много гадно. Защото вие не сте журналисти, вие сте актьори. Т.е. вие влизате в определен проект, в който има някаква драматургия, която вие си намирате. Ами та, и изграждате... И -ли епизоди, да. изграждате. Ако пуснеш дели епизодите, които аз няма толкова лига във водеща на света. Ама <сълт> това е. <сълт> <сълт> ама така <сълт> е. Така <сълт> е. Така Ирина, обаче, е, това, е там, това е за баланс, е, за баланс на, на Лики Кънчев. Това е, защото е хард. Ама смяташ, че във времето това ти е навредило да играеш. Защото е театъра е ясен. Там има една подбрана аудитория, която си идва всеки път и така нататък. Но за. Ето, говориме си тук, че ти в киното нямаш последните години много драматични роли. Да, смятам, че може би а, хората, както така а, бях чула и наскоро, ми, тя. Тя Не, не, не тя не може това да го изиграе. Тя е много положителна и е усмихната в mm -hmm. живота. Аз в живота мога да бъда каквото си искам. А обаче моята работа, аз, моята професия е актриса. И т.е. аз би трябвало, ако дано имам някакви качества, да мога да изиграя различни роли. А, много е тъпо като те набутат в едно ампла. С това започнахме. Хората, да. хората решават, че ти си това и някакси в един момент работата ти на, на, на актриса започва да се слива с представата им за това коя си ти. Да. И за възможностите и за. Най-вероятно, медийния образ също много влияе. Да. Нали? Да, да, да. Водейки да. такива забавни реалити а, формати, ще аз сега, примерно, много ми харесва това, което а, в момента а, водя. Това побити ви, което правите. Да, живота да. по действителен случай. Да. Аз някакси си го приех като продължение на живо, защото в живо аз мога да си разкажа моята история, обаче, в живота по действителен случай, всеки може да разкаже с uh -huh. неговата история такава каквато е. Да. И ето това е, такъв ти предаване не съм водила. Нали? Те, аз всичко, което също съм водила, са били някакви реалити формати, забавни да. а, предавания. Обаче те са много голяма школа. Mm. Аз съм много благодарна, че съм минала а и те са ми доставили удоволствие. Аз съм човек, който като не му харесва нещо, не мога да направя. Мишо Кунчев ни разказваше веднъж как, когато са правили някакво, не, не, знам за Big Brother ли е било или за, как се каже това другото оцеляването, което водеше име. Сървайвър? Сървайвър може и да е било, не знам. А, някакъв... а, разказваше ми за някакъв случай, в който сте снимали някаква. Игри на върта, игри на, върта, а, игри на, игри на Нещо ти се е забило в кръка и си направила цял анонс забит нещо си в кръка и и Мишо, да. който ни е много голям приятел, Мишо Кунчев, го да знаеш, да. един от най-големите редактори в историята на реалитата в България. <сък> да. Мишо каза, защото аз си говорих с него преди да снимаме и така и така, и той и ка, о, век, тя е такава машина, вика, ти просто ще разбереш. И почна да ми разказва тия случаи, в които ти си била абсолютно непробиваема там за... Ранена, тъко, вика не. Няма хъндман, вика, прави се първо носа, после се слага... Каквото трябва да се лекува. Аз а, мисля, че а, в нашата работа трябва да има дисциплина. Uh -huh. Без дисциплина няма как да станат нещата. А, за точността също много. Аз много, аз много държа на точността. Се си ли в колкото иде да, уважаемата гостенка да, днес? Каков, без една минута. Без една минута. Тега си. И, и, това е... Ами, аз, аз знаех, е, така... че ще е така. Да. А, в тази професия трябва да си войник. Да. Ма то във всяка професия според мен трябва да си войник. Принципно да. Така е, съгласна съм. Но тук не мога мън и лигащини. Бе, аз ти глупости глупсти и претенции някакви. Като почна с претенциите им, ужасна работа. Е, може ли не мене? Не, не може. Ама аз пия само без кофеиново кафе ми не пи. Няма ми не да кофе. <laughs> и, и разказвайки това се сещам как uh, Мария танцува, uh, секси танцува, попийнала и рисува <laughs> на терасата <laughs> и играе едно слънчице и хората като гледат си представят, че примерно снимаме юли месец, а yeah. то е март месец и е 3 градуса и половина <laughs> сутринта. Студ? Рано, сутрин, страшен студ и Алекс си седи по потничето и това и си и само по едно време на третия, четвъртия, казах, може ли само ризата да ми подадете, докато се нагласите с камерата? Да. Yeah. Yeah, okay, ако okay, okay. не ви е проблем. Ако не ви безпокоя, <laughs> <laughs> аз тук си седя и си чакам да сме готови. Много да беше студен, ама <laughs> то, <Mana> presented... <laughs> беше студено. Много беше студен. беше... Uh... В, валеше, значи, по-късно през дните, в които снимахме. Валеше сняг. Валеше, валеше сняк. Сняк, да. И то, беше, а, а то не беше някаква зима? не беше не, зимно... то трябваше да е топло, да не, е пролет. Пролет е. Пролет, е. пролет е. Тя си рисува. Ние снимахме март. Нещо март беше. на, на 18. На, точно така, на 18 март започнахме. А това бяха първите дни. Да. Точно да. така. Даже беше много забавно, защото премиерата ни на София Филмфест се оказа, че е точно в деня, в който беше първия снимачен ден. Да. И виж как а, филма взе наградата на публиката. Няма по-голяма награда от това. Много Защото всичко, което ние правим, е за хората, не за някой друг. То? Много ми харесва. Въпрос имаме за филма Шивачки. Да. А, това ли ще се зачете? Да, точно. ще Аз между да аз споделям, че първоначално той като каза, нали, като вървеше кастинга и така нататък. Ние си обсъждаме всичко. Ние си обсъждаме всичко. А, и, нали, Колега каза... от надпис, монтаж. Да, здравейте. <сък> здравейте. А, та, и аз първоначално се очудих за избора му и, и. това е, че хората имат къса памет. Помнят тези формати, обаче ето, не помнят. И си казах аз в един момент, чакай, шивачки. Нали смисъл, защото това е филм, който съм гледал много пъти много харесвам. И, и това е ето, също, също, също като споделят и хората, че а, за първ път сте гледали в Шивачки, може да, да разкажеш малко за него това и се съмнява, е че филм. дамата, която пише този въпрос, се съмнява, че хората го помнят, защото е от много отдавна. и е може би. Не... Да, ама хората не. Не, е толкова отдавна. С... Еми, не, ама хората не помнят. Имат къса памет и си помнят форматите, не помнят Шивачки. Да разкажеш малко за този, към мой много любим филм. Ами, а... Ха, какво да кажеш, Антонио? Той ни е любим мен. с теб, защото сме си едно поколение и сме ги ти гледали тия красиви дами. Но а, Това, тогава тогава му, много сте да, да, че да, израснали с мен. <laughs> <сък> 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 Просто е страхотно. Е, чак, а... ние сме били, ние сме били малки. Не, сега, не бяхме е, сега, е, вече, вече. И тук, мъже, млади мъже, мъже гледащи млади, красиви в, в жени. Театъра, млади колеги казват, аз когато, аз когато, аз когато те гледах в чайка, аз това ме запали за театър, така, така искам. Оле-ле, оле-ле. Ама, и... Шивачки е страхотен филм. А, а, на Людмил. А, там Нали, сме се явявали и трите на проби, на кастинг. Там, та е хубавата дума. И а, след което трябваше даже да живеем. Живяхме две седмици заедно. Wow. Да, за да можем някакси така да се попознаем. И. А, беше много. Много хубаво нещо. Много добър каст и трите. Просто да. залепвате Людмил да. Тодоров, толкова добър режисьор. Да. Емо, Емо е снимал както Емо снима. И там аз се срещнах с Емо, да. да. А, ще ти кажа, като казах, художник. на Емо, като казах на Емо, че искам Алекс М -м. да е Мария. Но ме погледна, намръщи се и каза. Ти, ти си дявол, ти, мълча, ти, как се сети? Викаме ми, сети си тя, тя е много Викам, нали си я снимал готи, нали? Защото Емо е честен, знаеш, като да. човек и аз се допитвам до да него. Викам, как я ли? Та е страшна, бе, ти не, тая, бе, да, е знаеш, <сълтълт> той е, разказва с цял етюд направо. емо, много беше изненадан, много си изкефи, между другото всички си изкефиха, защото някакси сякаш всички аз имам поне такова усещане, като говоря с колеги, че всички очакваха в някакъв момент, дали в моя филм или в друг филм, ти да се появиш в роля, която е много различна от всичко, което си правя, да е много драматична. И много се радвам, че имах честа да го направим. А, аз колко се радвам, ако знаеш, просто не може. Аз много се радвам, че а, ме направо Много ми е хубаво, че а, играя Мария. Защо? Много се радвам, че това ми се случва. Това е супер яко да се случи на един актьор. Наистина, аз Имаш просто отдавна не съм. номинация за поддържаща женска роля да, на Съюза на филмовете дейци, също. което е много голяма чест за нас. Филма има 8 номинации, което е. Ня, всъщност мен, очивачки, не ми се е случва от такова нещо да имам възможност да изиграя нещо Уява. нали в театъра. А, все пак и докато бях в театъра на армията а, имах възможност а, така да изиграя и много драматични роли как казах дали да. за чайка mm. а, Нина Зарешния с големия крикора Зарян, да. а, железния светилник Катерина изграх в вампир във вампир съм играла с Мария Кавърджикова ще имам в театъра имам роли имаш. обаче в киното не. Той няма е много и кино последните години. То сега почна да има... Да, обаче ти сега избирай вът с филм. Е, да сме живи и здрави. Ема не, е, така е, така е. Имаме една рубрика. Чекай само да а? имам още малко време. Добре. Да пи... Чекай за мен, тъж толкова да... ми се приказва. Е, е да, да, ама нали трябва да сме войници. Да. А, имаш време. Добре. Да питам, мисля, че това този... Това винаги хубава жена ти каже, имаш време. Да. <laughs> <laughs> мисля, че този филм по някакъв начин е някаква вратичка към по-голямата аудитория. Все пак историята е достъпна до хората. Въпреки че е тежка е достъпна, да се запознаят с ни други похвати на друг, друг клас филми, малко по-артхаус mm. взето. Смяташ, че е някакъв начин да се докоснат до хората до и други похвати в киното? Да, смятам и смятам, че по много достоен начин са направени нещата в този филм и така наистина, по, как се казва, една различна гледна точка относно правенето На филм. Mm. Човече, това е толкова е яко да можеш да заснемеш сцената с, с. Как да го кажа на български? В един кадър. В, в един кадър. Благодаря ви. <laughs> <laughs> тя вече, тя живява години наред в чужбина и не може <laughs> да, шъжбина, да го каже. Да, на българ... тук в България, България ми е да. малко трудно да говоря. Yeah. But, това е и голямо предизвикателство, и жестоко удоволствие. Много, ми, много съм аз доволен. Аз се гордея, че играя в този филм. Стига сме това си не правили е. четки. Това, това не е най-важното. Е да минаме на. Да, да, да минаме. Да Имаме една много важна рубрика за финал. А, Ама Всеки... аз не искам, може да си ходя. Имаме Нищо, време. тя е врата. Е тя рубрика. е врата за много не, бъди, не бъди лаконична, бъди по-обстоятелствена тук. А, препоръчени една книга, първо, която е важна за теб. Майстори Маргарита. Много я обичам. Два пъти, три пъти съм я чел, но защо за теб е важна? Ами, Може би защото е свързана с а... Иван, а, защото М -м. това беше а... на първата ни среща той ми подари майстори и Маргарита. А, аз първата пържа. среща? Да, и на първата страница пише так, тази какво книга. да играе играта <laughs> Тази книга не мога да не ти я подаря. Аз бях доста шокирана, защото а... бях чела майстори и Маргарита в очище и нищо не разбрах. Честно ви кажа. Ма той има ни книги, които на една възраст не ги разбираш, но други ги Точно разбираш. Е, да. да. И викам, Боже, то, какво му стана, какви си тия майстори и Маргарита. И така, много, аз много харесвам Булгаков. А, откри го, като станах на 20 години нали, в академията и така нататък. И после а, някой се дойде на гости. Хора, не, не да За ето е, да Заето е! Кой ти любим е любимия персонаж от книгата? <сълт> Ми... Маргарита, хайде. Добре, аз ще кажа Котарак. Жестоки. Котарак е много як. И Волант, разбира се. Да. То е... Всички са много яки. А, как, как... Не мога да не те питам, защото ми е Как изглежда първа среща с Иван Ласкин? А, значи е? ако ме питаш за най-първата ми среща, това беше пълен погром, защото аз снимах, аз бях, на първата ми първа среща, без въобще нали нищо, да. аз значи съм била на, ай въртни там копчето пак, да, а... иначе стой тук. А... Аз съм била, мисля, че бях на 17-18 години, когато снимах в а... А... най-важните неща на Иван Андонов да. а... и там играех жена на Камен Донев. И имаше една обща сцена, където всички актьори в Ловния парк трябва да снимаме една обща сватба. И аз за първи път виждам Иван а, така наживо. За мен това е Васко да от цело рубче. Жестоко възхищение и уважение. Супер ама, ама, просто и го виждам. И той с костюм. И в този парк е един красив, красив, красив. И аз така исках да се запозная с него и просто да кажа, че нали, за мен е голяма чест стисна да стисна ръката на Васко от гама от цел рук. Израснала съм. <съвзващ. сълт> е, там аз бях в позицията, така съм израснала. Живота, какво нещо? <сълт> да, е колело. И <сълт> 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 го виждам и той се държа толкова безобразно с мен. Каза ми такива неща, че на мене ми падна, че нето, разбираш. Прибрах се във къща и викам, абе, Пепа, къв е то Васко да гама? Ма как е възможно той се държа толкова проста. Е, защо? квото те нещо ли? Абе, закачаше ме, ма извинявай, аз сега как ще ме Аз В моя свят ти си Господ, Бог и ще дойдеш ми говориш такива простоти и то пред абсолютно всички колеги. Нали? А те там наредени Христо Мутъвчие, Васил Ау. Михайлов. В смисъл, Ау. сеши се пред какви мъже ми се случи да, да, да. цялата тази сеч. И майка ми вика, Ма как се държа с теб, така ще да държиш ти, бе. И аз тях сеше ден Точен и го посякох. и така. Ти, ти го посеча, А не, бе. Си мълча. Аз просто бях шокирана, Аз не можах да разбера какво ми се случи първия ден. То беше като торнадо. И, и, той ми вика някой ден, ще станеш моя жена. И вика, майко, то колко е зле. То е страшен тъпак, разбираш. Къде въобще ни е. Човека е знаел. И две години по-късно, значи аз съм била тогава на 17, защото две години по-късно вече бях на 19 и ме бяха точно приели в академията. Mm. И бяхме на някакви награди където там нали, актьори някакви награди трябва да връчват. Я аз Смит Корачков някаква награда трябва да връча и изведнъж го виждам Иван, викам, а той се сути бачвар, викам, този е тука Аз ще стоко ужас от него, разбираш. О, овците са се събрали. <рък> <Да>. <рък> и аз искам, чакай така, ще се обърна да не ме види. И така, нали, джуджето върти, върти, върти. И вече в моя свят аз съм къща и никой не ме вижда. И някой ме <рък> подпомага. А, да. И аз се обръщам и си казвам, о, не. И викам, да, кажи. да но да ути. А, ама, не. ама не. И той каза, разбира се, той беше много добър ти. Той каза, много съжалявам, нали? Просто беше тогава най-малка. И така с колегите искахме да видим доколко ще издържиш, но ти се оказва доста държалива Подари тази бутилка вино на майка ти. Бля, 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 бля. <laughs> Невъв такъв. И вече всъщност ние се срещнахме. А, в театъра на армията, където mm. той, нали така, вече откровенно започна да ми показва, че ме харесва, показва, жестоко стоко бягаха. Имахме тогава, аз имах едно представление, играх на Полония, където той дойде с порязана ръка, тук целият е бинтован, не си отрязал ръката, пръстите му паднали, зашили му ги. Такива момчешки работи. И дойде да ми се обяснява в любов, аз си сикам... Няма как станат нещата, разбираш? Никакъв шанс нямаш. Да, да, никакъв шанс. Моля те, върви си аз. Разказвам за това нещо и в uh, наживо. И той тръгна за Турция. <сък> Както казвам в наживо. Той тръгна за Турция да се самоубива. Нали? Така ми каза, отивам край, ще се хвърлям. И вече нещата се случиха. Uh, и майка ми като почина, той беше един от хората, който някакси застана до мен. <сък> без по никакъв начин да как се казва, да ми се натрапва, да, да ме да обсепва, нещо, да... я да желая нещо от мен напротив, да стана чисто приятелски. Велико. И нещата се случиха. Като си говорим за него и ти каза и момчешки работи, а, нали, много се говори в момента мъже, трябва да са мъже, нали? Да. но колко е важно, защото за мен е много важно, примерно, да има, винаги да има то момчешки дух в един мъж. Това е много, аз съм забелязал, че е много се някак си действа на жените по един друг начин. А пък той според мен до последно си имаше този момчешки, момчешки, веселяшки, младежки дух. Колко е важно за тебе това нещо? Ама и според той тебе, мъжа, колко е важно Не генерал... Трябва да е мъж. Когато трябва да е мъж? Да, нали, ти не е нужно. Ти когато трябва да го покажеш, ще го покажеш. А, а момчето и детето в теб е много важно да останат. А, както и въобще в човека детето, ако остане, е много хубаво. Менаш как ми се диве, менаш какви глупости ми се правят. Аз в някакъв път имам чувство, че някъде съм станала на 20, там съм замръзнала в развитието си и повече не съм мръднала. Много е хубаво да е хлапака в теб да не си тръгва. Hmm. Много. Хубаво е, но е трудно. Не знам, мен ми е много ми е мъчно за, за това поколение актьори, за Иван, за Чоч. Тия хора... А вижте, са едно изгубено поколение. Те бяха в някакъв преход, такъв, който в който Ма малко виждам, се разказа играта. Не, на не виждам млади колеги, които сега лека по лека започват да влизат в тия силни години. Не мога, не искам да засегна никой, имам толкова много приятели актьори. Не, не, мога да, да видя нищо, дори да се доближава до. до това, те, те, бяха холивудски актьори от тия класическите... Ще вдигна на детето. вдигни. вдигни да видите, защото, нали? Само да и кажеш, всичко е наред. Добре. Защото тя е на училище. Да и да не okay. забавихме, но. Не, не, не. Асо. Чакай, чакай, че си на микрофон, чувате хората, аз давам интервю, не говори глупости. Сега, като свърша и ще дойда да те взема. Още не я е чувам тя, ми кажа. Аз давам, тук си говоря и те, ти се чуваш на микрофон. Като свърша, ще дойда да те взема. Ма тя не ме чува, аз каш, че болна е микрофона, микрофона към, към а, телефона към микрофона ще я чуеш. Не е ли? А, яко, а и всички ще я чуят. Да, да. А, разбира се. Да, София, да. какво искаш? Ми няма в баналите, таз, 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 таз... За да ти кажа, че ще дойда да те взема от училище. Ама, мамо, аз тук съм в телевизията <laughs> и ще ти звънна след малко. <laughs> Побиши, и тебе сега, и тебе те дават тук. И разговора ни. Хайде, чао, обичам те. Какъв разговор! Стига вика, стига вика, хайде, чао. <laughs> Ето сега ти създадохме а, малки проблеми не, не, Нямам никакви проблеми Напротив просто Алекс, а... един филм а, Един филм аз да кажа да. Ли. Ако може а, Покрив Кой покрив? Покрив за мен е най-любовният български филм на Иван Андонов, който играе да, и Слабак. А, се. а, така чисто първосигнално. сигнално. Ма наскоро даже го даваха по телевизията да, да, някъде. Да, преди два-три дни го даваха. Спомням си, го Да. Да. Mm-hmm. Наистина е много, нежен филм. Точно много любов има в Точно така по ден го даваха по телевизията ми. да. Ето този филм много ми харесва. Добре, препоръчваме го. Намерете си го по всички места, на които се намират филмите. Може да го намерите най-вероятно. Да, а, пък не, чакайте, иначе трябва да гледате изкуството да падаш. Това е а ясно. Е, ясно. Дай, още, дай още един, като ме тръгнали с филмите. А, за филми, ама те трябва да са български. Не, да искаш. Нещо важно за теб. Ва... Кръсника. Коя част, първата? О, човече, как. Значи там котката играе. <laughs> Верно. Да. Не, това е, <laughs> Това е нереално. Ти, нали знаеш историята за а, на Брандо? Пър, в първия кръсник Брандо, нали характерните движения, които прави преди да каже реплика. Знаеш ли тази история? Не. Всъщност той не може да помни текст. И Копо е облепил всичко с реплики. Значи, тавана, стените, партньорите му в цените, Джеймс Кан го разказваше това в едно интервю и Копола също го потвърди. И всъщност, колко велик актьор е Брандо, той превръща всичко практически в, в, в образ. Значи, той казва нещо, чува, поглежда стената, на която е залепена, че камерата е тук, снима, поглежда, се обръща и ти казва репликата. Ами, гениал, След това поглежда да? нагоре и ти казва реплика. Това са чисто практически неща и, са, и това става персонаж. Да. Но е изумително, защото Джеймс Кан беше изключително ужасяващ. Каза, той не помнеше една дума от текста. Вие О, мислите, май, че май, това е персонаж, той чете реплики, които сме налепили из с целия сет. Имаше вика и по мен. мен ме снимат близък план като партньор, двукамер, камера, но аз съм вика облепен с текст. И той ме гледа, а после виждаш кръстник, който смалява само с да. ти дига. А, не го ли знаеш? Не, много ми хареса, не го знае. виж колко. Велик филм. Да, много ми харесва този филм. А, кой още много ми харесва? Вчера много ми харесва. Също... А, не, хора, вижте какво кино сме имали. Ние бе. Обаче, то сигурно е нормално, когато правиш по 40 филма на година, 4 да от тях да, да са гениални. Да, нали не 4, а 10 коментара. Да, да. Плюс това, аз, аз за това много ми харесва в нашия филм това, което казах в началото, че има една пр... разказана история по прост начин, М -м. без претенция, в която, слава Бога, не става дума за комунизъм, мутри и 90-те години в последното. <laughs> едно и също. Ами ние не можем простичко да разкажем една история. Аби... Семейна история. Да. да. Защо всичко трябва да е нещо префарцунено? Не, всичко е там, защото във вашите персонажи човек може да почувства от коя епоха идва Дядо Боре. Каква си, бил, кои години си е била на 18 Мария, Тоест тия неща се чувстват, просто ние не ги казваме директно. Ама не е нужно, не хората не размахваме... са малумни. Пръста. Ето, това трябва да, да разберем, че зрителя и въобще хората, когато идват да гледат а, филм а, или пиеса, а, те не са малумни. Нали? И да. ти няма нужда да му го натрапваш, за да може, той разбираш ли да види и да разбере. Напротив. Всички мислят, че зрителите са някакви да, идиоти. които да се плашат да, леко. Но да, и... да. а, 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 все пак да не да да бъдеме толкова, нали? Да, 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 да няколко добри филма, така. Ако може да стигнем от този статус гениални филми. Mm. След промените, след 90-те ли такива, кои са те? Тебе лично. Да. Български, Български филми. И... филми, които след не са по от това време, което, нали, очевидно, 40-те филма, пет от тях и 10. Аз веднага, веднага ти казвам и Алекс, сигурно ще се съгласи. Първо казвам Дзифт. Да. Зивте е един а, филм, да. който промени нещата. Да, много да. източни пиеси на Светът Камен е Калев, Светът е голям на Стефан Календарев. Това са брутални филми. Да, и са, много са, и са нови нови филми, които са на няма 20 години. Те са някакси извън, извън времето. Не, е. Нещо гледала ли си ново от нещата, които сега излизат? Много... Аз сега искам да гледам на Валери филма Шекспир, Шекспир като да. лично куче. Точно да ще го да го препоръчам. Да, с... Не успях да го гледам за съжаление. Шекспир като лично куче е Валери във филмов. Ако, ако Валери може да се въплати във филм, той е на тюрел, <laughs> който той има, това е филма. той е искам като да него. Го гледам. Жесток е. Ами петя на моята петя също е много ми също, на хареса. Също, също. Има, има филми, които... Ти като... чули също много ми на мен хареса. Ето, нещо това е... Не, ти козаш не. Знаеш, ние какви неща сме правили тук, да, да, какви не неща не не сме не. казвали, какви неща сме чували. Имат ни история от петия на моята петия, че материал в последния момент се е загубил. Нали? Така ли сте? Да, да, нали? тук Вики ни беше на гости, а, да, на филма ни беше на гост, Да. Сгоряли са хардисковете в последния момент, преди последния експорт са изгорели дисковете. Ужас, ужас. А, ле, монтажа Абе... по-скоро, не файловете, а монтажа и са премонтирали филма наново. Къде, е а, тук, за съжаление, обаче виж колко. Защото правят се а, много хубави филми <laughs> с много малко пари. Да. Еми, ти представяш ли си, ако имахме възможност да правим много хубави филми с много пари? Те ще да са гениални, бе. Еми, не, не, не знам дали ще да са гениални, но със сигурност ще да е по-спокойно на всички. Защото не знам, аз всяка си говорим не знам, кое е по-важно. Един филм с много пари. Или да опитаме да правим много филми с по-малко пари. Защото това не е очевидна математиката тук, защото mm. българските екипи сме много корави. И може би за да се вдигне цялото кино, трябва да опитаме да правим просто повече филми, дори малко да стиснем заедно. А, не, може ли да правим много филми с много пари. Благодаря ти. Благодаря ти. Пожелателно е, хубаво е. Ако гледаш да. политиката, ще Няма е. да вляза, не можеш да разчиташ на мен. Разбираш? Ние ще правим партия, 2200 партия. Да, искат вече да правим партия. И... Обмисляме платформата аз си. Аз мога откол... да ви бъда, какво се ви, къбрски да. с обществеността? Началник кабинет. Министър на да културата. <laughs> След просто, у нас, разбира се, че мога да съм и аз. Виж, вратата е отворена къде могат да те видят хората през следващата седмица? Едно събитие физическо. Къде играеш? Къде сега момент е момента да поканиш всички на всичко от понеделник натам? Чай, че аз поне си пиша програмата в Тефтери, така като ме... Ами знам, че на 27 април играя на живо в Елхово. В Елхово? Да. Това е супер. Ти достигаш да. до всяко да. къче на страната в момента, постепенно. Да, лека по лека. Това е велико. А, се... Да. А, пък, а, иначе си играя в Сатиричния театър, да. играе една много хубаво представление, направихме по последната пиеса на Яна Борисова, която се казва с гръб към залеза, да. като всъщност вчера играх в... С а... Юлиан Вергов. Да, Петър Антонов да. и Ива Тодорова. Много... Яна пише много хубаво. Аз ще е много се радвам, че някакси живота ме срещна с нея, защото тя ми помогна да направя на живо, защото аз а, много вярвах, че а... Не може. Не е хигиенично човек сам да си, да си пише текста, защото всичко му е много важно yeah. в неговия живот. Yeah. И много исках някой така просто отстрани да чуе, да каже това да, това не. А, също така направихме едно представление, което обаче ще почне юни месец да се играе с а, Дарин и Деяна Ангелови oh, и Стефания Колева. Да, yeah. казва се от всички страни. А, въобще хубави неща. Иначе още до вечера могат да дойдат хората да ме гледат. Аз имам представление в сатиричния театър. За всички пейтриони, които, които ни не гледат на живо. живо а какво е сега тази дума пейтриони? Ще ти разкажа Мец. като меценати. Меценатите, меценати е Ето, примерно. Меценати, да. ме колко по-така звучи? Нашите меценати. Да, защото пейтриони като може някакви... да направим платформата конкурент на Patreon BG, меценат Някакви BG. роботчета така ми Не, да не, пишем, не са. Те са много яки, защото а те са... Си... Те са си хора. И за какви? Създадохме една група хора, които някакси предоставихме им платформа и място, на което могат свободно да си говорят за всичко и да имат спокойствието и, и усещане, че каквото и да кажат, стига да уважават другия, няма проблем в това. Ето, отново да много е хубаво това. Много ми харесва, стига да уважават другия. Е, това е много ключово. Иначе да. какво правиме? Alex Moody no, Boulder Ме въжем защо така трябва да бързам за театъра? Жестоко не е. за театъра, за детето да... А аз дете... въобще го забравя. <сък> <сък> Първо детето, после театъра. Да, трябва да я взема. Каним, каним, всички от... Вече сме в кината всъщност. Изкуството да падаш. Може да гледате прекрасната Александра Сръчичи в една убийствена роля. Елена Земеркова, Валерий Юрданов, Ивайло Христов, Иван Бърнев, Мартина Туранска, Поли Емил Христов на камерата, Йор Струли, Орлин режисира. и да. то невероятен екип. И да, каним гледайте ни, след това споделяйте ако ви хареса нашия филм. Някъде, че ви хареса. Напишете някъде, че се страхотно, да. защото... Да, много ви моля. Да <сък> спамете и личния профил. Моля ви. Кажете, че аз съм на... Не, вижте сега. Филма е... Аз просто много искам да го гледам. Това, това, това го казахме. Гледайте, гледайте живо, гледайте всичко в сатиричния театър на Алекс. Тя е мой приятел и е много готина. И това ти е първи подкаст, нали? За първи път да. си подкаст. Виж колко е яко. Да. Yeah. Много ми харесва. Няма зърда, даже ше... това ни беше късия формат. По-натам ще поканим за 3, 3 часа задание и ще си сипем по едно. А ще дойда. По едно голямо лиски ни. Много ми харесва. Си. Просто детето всичко обърква. Аз да ти ше... казвам. Дебе, тя ще дойде тя? Ще дойде тя. Ще вземем. Дете... Къде ще вземем? Тя, тя е перфектна за подкаст, нали? Кажа, че има много горе. Това е основната. Ще вземем детето, ще си сипем по едно всички. Не на детето само. Тя порасна, тя е голяма. Тя е на 12, тя е старо дете. Аз на 12 е 60. Е, да, да не мога да. Това беше 2,200. <сък> какво правихме на 12 ще ви разказваме. Друг път бъдете живи и здрави и гледайте кино и театър, обичате българските актьори, не знам какво да кажа по-патетично. Чао! Чао! <съкълтаква> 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 Както започнахме, рамки. Има, има рамки.